току-що пристигнахме в София. Прахме се от вторите европейски игри в Минск. Едно наистина незабравимо преживяване. Екипчетата за европейските игри. Ето го. Няма да ни върнат. Здравейте, ние сме... Ека не ги задължила! Не очаквах! Ние сме в Олимпийското село. Не ти! Да. Ние не сме, няма. Значи се го стела на вратата. Отиваме на закуска. Отиваме на тренировка. Свърши ни първата тренировка тук. Включихме тренировка. Аз ме изглежда по кратите услични. В 9:20 със синия потник. С целия багажда. С целия багажда. Добро утро, ние се назакусвахме и отиваме към залата. Бих се тренирала в Олимпийското село цял живот. Подем тренировката ни не мина добре. Единственото, което се доближава до тавана в залата е небето. Затова решихме да си пробваме малко навън. Готови сме за състезанието и тръгваме. Как сте, момичета? Aquí está la cuenta atrás, Paloma. Como se dice aquí entre los competidores de la decisión, ya hay otra. Thank you.
състезанието. Степчето я вардят за допинг. Браво! Не знам дали ще се получи. Верко, имате ли още цветя? Как сте? Не сте много доволни. Не сме, ама и сме. Не сме, ама и сме. Състезанието свърши и ние отиваме на разходка из Минск. Добро утро! Добро утро, Бери! Alegría, Macarena, que tu cuerpo. Да знаем какво да правим. Аз почнах да рисувам Стефи. Няма да ви показвам какви шедьоври да правим. Хората вече са плесни, защото стои много.
преди малко всички бяхме станали, щяхме да си тръгваме. Но, а, май ще тръгнем, а. Тръгваме, да. Време беше. Винаги Лаури винаги има два нещо в себе си и се мажа в по-спияно.